Добре дошли в бар Занзи, какво? Хитовата комедия на Варненския театър «Любовникът от Занзибар» за пореден път в София на 14 октомври от 19.30 в Сатирата. В главните роли Стоян Радев, Симеон Лютаков, Веселина Михалкова и Милена Кънева, режисьор Атанас Атанасов. Билети на касата и в сайта на Сатирата, в мрежата на ивенти им и на Грабо.бг.